Let me lock in for the shit. И така, хора, днес ще направим Destroy Lonely тип песен. Не ми кажете долу в коментарите, че мязам на Гънър. Не, че мязам на Гънър физически, но че правя тип видеа като Гънър, но ще направим, ще ви покажа как правя като цяло, как се прави песен в FL Studio. Ще ви покажа два мои пресета и дано ви хареса. И да, като цяло ще ви покажа как да направите Destroy Lonely type песен. Да, нека направо започваме. Някакво трябва просто да си изберете beat, type beat. So, Destroy Lonely type beat. Просто. Просто някакво влизате в YouTube и просто пишете какъвто рапър тайп искате. И просто слагате някакво и free for profit някакво. Аз слагам просто тръствам actually, че по-малко мога да ма копирайта турсам ши. Ей, йоу! Is she talking about it? I've been thinking about somebody. I've been thinking about somebody. I've been thinking about shit. Това ще е. That's the one. След това просто някой си намирате някой YouTube-то MP3 конвертър. След като влезнете вече в FL Studio, първото нещо, което трябва да направите е да сложите нов аудиотрак. Като просто... Ето, че забравих ляво-дясно. Значи, ляво-дясно. Окей. С десния бутон на мишката просто цъкате това плюсче. И то просто вече и беше много по-трудно. Трябваше някакво е така, хоп. И да си търсиме така, но слагаме бита, който сме свалили. Най-отгоре. Ако сте нови, actually, и никога не сте влизали actually в FL Studio, има пресети. Разбирайте ги нещо като добавка към гласа ти. В линк в описанието ще сложа моя пресет. Окей. Сложихме пресета, сега трябва да си сложим аутитюна, за което знам, че ще ме питате нещо в коментарите как да си направим аутитюна. Смисъл, имате ето този аутитюн, който е, мисля, че най-добрия смисъл, всеки го ползва някакво. Но има също и free version, което можете просто да ползвате някакво в началото, докато все още нямате онова. Но след време ще трябва, смисъл, ще трябва да си го набавите от някъде. Here, E minor, 130. And we ready to go, някакво. Пускате така. Това случайно само да... Окей, и някакво... Obviously трябва да си лоунете бита. And знам, че чувате шибаните птички да еба. Но какво да се прави, лято е, трябва да съм с отворена врата, брат. И някакво нека флаунем леко. I be going on this shit, I'm in that side, I'm in this shit, I'm on that side. I can't do not lie, I can't do not. Okay, kinda lame. I be going on this shit, I be doing homicide. I be going on it. I be going on this shit, homicide. Правим ли музика? Правим, бре. I be going on this shit, меш просто остая. Леко става тук някакво, ама някакво. I be going on this shit, homicide. I be going on this shit, меш просто остая. Бигър от твоя чей, не трябва ми потреб. Ай, shit. Бигър от твоя чей, не няма ми потреб. I be going on this shit, меш просто остая. Бигър от твоя чей, не няма ми потреб. Bitch, I can't do no shit, I can't do no lie. Понякога можете и да своите адлибове, което всъщност са бак
Отзад, които се чуват гласовете. So, though in the description сложа долу в описанието шибания vocal preset. И двата vocal preseta. Така че, долу са. Майче не ме чуват чак толкова добре в момента, но Adlibs. I've been going on this shit, I'm outside. Bigger твоя чайна нями потрай. Bitch, I've been going on this shit, I'm outside. I've been going on this shit, mas pro sal. I've been going on this shit, I'm outside. I've been going on this shit, mas pro sal style. Bigger твоя чайна нями потрай. Bitch, I can't do no shit, I can't do no lie. I be going on this shit, I'm outside. I be going on this shit, mas pro Southside. Bigger твоя чайна нями потрай. Bitch, I can't do no shit, I can't do no lie. Окей, хора. What the shit? Хора, мисля, че това е от това видео. Ако ви хареса, мога да продължа да правя все още такива. Ако... Лак ин! Ако ви е харесало това видео, можете да оставите един коментар, можете да оставите един лайк, да се абонирате, което ще направите така или иначе, за да видите шибания пресет. Пресет е долу в описанието, моя пресет. И да, това е хора. Показах ви как да направите Destroy Lonely Type песен. Не е точно Destroy Lonely Type песен, но мисля, че стана добре. Мисля, че стана айлак. Така че това беше хора, това беше Gangsters. Ай!